благодарим на всички българи, които подкрепят тази кауза. Бързичко ще прочета изказване от името на учителите от третата възраст, а предполагаме на всички учители. Господа управляващи, не посягайте върху живота и здравето на децата ни. Не унищожавайте прекрасната ни природа. Дайте право на всички българи да живеят достойно. Браво! Не отнемайте чистия въздух, ясното небе. Не ни карайте да трупнем в постоянен страх, да не би земята да ни разлюлее. Браво! Искаме спокоен и хармоничен живот. Ей, това е! Да благодаря на всички, които не вярват, че ще успеем. Учат ме на търпение, учат ме на много неща. Искам всички да знаят, че днес цяла България се е вдигнала да протестира точно заради това, че трябва да победим. Радвам се, че вече на площада няма 5-10 човека, както бяхме на 1 септември. Няма 5-10 човека, както ядосахме Бойко Борисов, а има хиляди българи, които са отговорни за това какво ще се случи с Добруджа. Проблема не е само Шеврон, за съжаление. Има още много фирми, които са получили концесии много по-рано. И най-сериозният проблем при нас е Рогозина, където Русгеоком променя работни програми, отпуска нови обществени поръчки, печели малки обществени поръчки за нови фирми, прави промени на работните програми, а ние нямаме достъп до тях. На 16 юни, знаете всички много добре вече, че българското правителство даде на концесия на фирма Шеврон. Малко по-късно Министерството на икономиката, енергетиката и транспорта поръчва на Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания при Българска академия на науките да направят оценка на риска при проучване и добив на шистов газ. Това е на 19 юли 2011 година. Ще ви ги припомня тези неща, тъй като в последно време ние все още чакаме един доклад, който трябваше на 28 септември 2011 година да бъде представен от Трайчо Трайков и Нона Караджова във връзка с опасностите от проучванията и добив за шистов газ. До ден днешен те не са представили такъв доклад. Аз питам защо. На 19 юли все пак правителството е получило такава информация. Ще ме извините, ще го зачета, тъй като ще изчета само най-важните неща. Резултатите, до които стигат от Института по биоразнообразие и екосистеми, са: при голям брой сондажи вероятността от аварии нараства пропорционално на броя на сондите. Второ, при природни бедствия, земетресения, които могат да доведат размествания на пластовата и разкъсване на сондажите в района с положително активна експлоатация на находища, щетите биха предизвикали размерите на екологична катастрофа. Тук е нулевия процент риск, за който не говорят. Добивът на шистов газ се развива в слабо заселени райони, където земята е на пренебрежително ниска цена. Добруджа, земята е най-скъпа, просто това го вметвам аз, най-скъпа в цяла България. Условията в равнините райони се различават изключително много от пустините и полупустинни райони в щатите, където се добива шистов газ. Извода е: преди да се настъпи към разработка на находища, е необходима икономическа обосновка в дълготраен план. Трябва да се отчете фактът, че характерът на ландшафтът ще се промени от естествен към техногенен и райони, които се разчитат да се развиват туризъм и селско стопанство, едва ли биха могли да се съвместят с добива на шистов газ. Скъпи приятели, аз съм земеделски производител от Добруджа. Тук пред мен е декларацията, с която Добруджанския съюз на земеделските производители подкрепя и изказва пълната си подкрепа към инициативния комитет за мораториум и спиране на проучванията и добива на шистов газ. Земята е най-ценното, което имаме, и нека да я запазим. Всички заедно сме силни. България! Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! Бойко Борисов обяви официално, че ако всички парламентарни групи се обединят около каузата, той също ще говори с депутатите на ГЕРБ да гласуват за мораториум
и закон. Ние изпълнихме това условие на местно ниво и всички цветове се обединиха около каузата. Призоваваме местните партийни лидери да излязат с искане към лидерите си в парламента да направят същото. На 23 януари от областна администрация се съгласиха да организират среща на областно ниво за дебат в присъствието на всички местни депутати и партийни лидери, представители на Министерство на енергетиката и гражданските организации. Срок до 31 януари сме дали за изпълнение на нашите искания. Ако те не бъдат изпълнени и последвани от законова забрана за проучване и добив на шистов газ, ще се наложи да минем към други мерки. В случай, че няма конструктивност и не се съобразят. Франция са успели да спрат геноцида чрез жива верига и затваряне на важен път за една седмица. Кой от вас е съгласен да преминем към такива мерки? Моля да се вдигне ръката! Искам да попитам, има ли представители на Албен Ади, които са изпратили становище, че искат също забрана на проучванията и добива? Или на някои от другите организации? Ви съграждани, това, което ще ви кажа, почива на факти, на които съм свидетел и на минали такива обстоятелства. По стечение на обстоятелства баща ми почина като помпиер след 13 години и половина трудостаж на помпена станция Приморци. Много добре съм запознат с подземните води, които се намират, върху които лежи Добруджанската земя. Цяло Добруджа лежи под едно сладководно езеро. Сондажите са от 1400 до 1600 метра. Водата под собственото си артезианско налягане и се изкачва на 100 метра дълбочина. Помпите, с които се черпи водата, при 72 часовите проби абсолютно нивото не спада надолу. Водата, която пиехме, говоря за периода 77-81 година, имаше монтирана хлорна инсталация, обаче не се хлорираше, защото водата беше без всякакви микроорганизми и можеше да се консумира директно. А другото нещо, което не сте чували, като курсант в Висшето народно военно училище в село Левски, периода 71 или 73 година, един от лекторите на отдел военен при ЦК на БКП изнесе следната лекция. От група учени се поставиха въпроса за запалване на въглища, които се намират, антрацитните въглища, които се намират в района между Каварна и Шабла, и да изличат по този начин газ, и за да може и да построят електроцентрали. По-голямата част от учените обаче не разрешиха, защото се опасяваха, че това сладководно езеро ще бъде замърсено с въглеводородни и сероводородни съединения и водата ще бъде отровена. Това се оплашиха и не взеха решение комунягите, които никога не съм обичал. А сега тези, които се пишат за демократия, тези, които гарантират нашите права и свободи, те са готови да отровят тази вода. А отрови ли се водата? Ще бъде отровена и земята. Ще бъдете принудени да напуснете този район. И това нещо един ден да стане пустош. На базата на... Тъй като е много спетено, ще се съкратя. Само искам да прочета едно заключително изречение от доклада на професор доктор на геоложките науки, инженер Щерев, който казва така, че решението за тези концесии трябва да бъде преразгледано и отхвърлено, защото може да доведе до необратими щети, че това решение е погрешно и опасно. Перефразирам. Така.
На базата на становището на БАН, Института по биоразнообразие, на базата на становището на професор Щерев и на базата на световния опит в сферата на проучване и добив на шистов газ, обявяваме концесиите за проучване за шистов газ за криминални и изключително опасни за националната сигурност на България. На базата на закона за концесиите ги обявяваме и за изключително икономически неизгодни и подсъдни. С решение номер 427 от 16 юни на Министерски съвет се е нарушен член 85 от Закона за опазване на околната среда. Призоваваме главния прокурор и омбудсмана на Република България да се самосезират и да не позволяват подписването на какъвто и да е договор за проучване и сондажи за шистов газ в България. Призоваваме Европа и целия свят да направят същото с цел запазване на подпочвената водна система, която природата е градила милиарди години и единна за цялата планета. България е и ще бъде зона на чиста земя и чиста вода. Ние вярваме, че изключително силният български